6 реклами ти даде. Откъде гледаш, бе? Откъде гледаш? От България ли? Не, от чужбина. Ето, Фичо гледа от Англия. Много е, много е шивано това. Много е шивано това. Обаче пък обираш високия CPM. Да, 3 реклами. 3 реклами с 50 стинки. Ма не, моля. Бам се. Половин цент максимум. От 3-те? От 6-те. И в момента, значи, дай ще го делнем. Ако CPM-а, ако приемем, че английския CPM е, значи нашия CPM е 7 лева, да приемем, че английския CPM е 14 лева. Делено на 1000, всяка реклама е 0,14 лева. Тоест 1 цент. Точно така. Това го умножаваме по 6 и получаваме 8 стотинки. 4 евроцента. И за 4 евроцента този човек е седял 6 минути да гледам скипава реклами. Това е ридикелос. Да, и аз не мога да направя нищо по въпроса, защото това е Twitch policy. Те 100% от парите отиват за Twitch или си ги делката? 50-50. Тоест Twitch са направили 8 стотинки и аз съм направил 8 стотинки. На мен за 12 часа не ми е пуснал реклама, защото гледаш от България, Джими. Рекламите в Twitch са регионални. Подобно на Google AdSense, само че са амазонските реклами. Тоест, в зависимост от мястото, от което вие гледате, получавате реклами, които са таргетирани към това място. Което означава, че ако няма рекламодатели в България, не ви пуска реклами. Но ако гледате от извън България и си пуснете стрим и има рекламодатели, ви плейват техните реклами. Затова в България, дори да цъкнем на рекламите да ви пуска реклами, не ви пуска реклами. Но, ако гледате от Англия и ви цъкна реклами, ще ви пусна реклами, разбирате ли? Вчера ми се паднаха 3, съм в БГ. Какво ти рекламираше, помниш ли? Е, по-моя ти рекламира в България. Нямам идея. Може това означава, че някой има амазонски реклами в България. Това отдавна не се случва. QK ми минава и през адблока и пуска по 5. Да, защото ми ги интегрира в плеера. Ти не мога да ми адблокнеш плеера, разбираш ли? Така работа. Дамски превръзки, игри. Интересно. Тейкъуей рекламират. Щом не се стигнал още до хазарт. И въпреки това, техните бюджети са толкова малки, че вероятността да ви пусне реклама сигурно е под 1%. Аз днеска гледах към 7 реклами една след друга на Adidas и Amazon. Ама от България ли, Митик? Да бе, ти си в Лозенец, да. Всъщност да, тебе се засичаме. Не знам. Явно има някакви рекламодатели. Сега ще ви кажа колко пари съм изкарал от реклами тази година, цялата година. $23 януари, $36 февруари, $44 март, $63 април, $62 май, $73 юни, $52 юли, $75 август, $94 септември, $122 октомври, $65 ноември и до тук $61 декември. Кобеле, това пак не е без хич. Да, между другото, събират се лайк 2000 за годината.